Да, и около места. Да, историята за да, бедния селянин, който орейки своята малка нивица, хоп, и се натъква на делва с златни монети или други скъпоценности златни. Така. Горе-долу същото е станало с един скромен рибар, тайвански рибар, който разхождайки си или ловейки риба на своя остров Луньой. Ла Нюй. Някакъв. На Нюй завършва острова. Те много острови там, между другото. В Тихи океан трябва да се пада. Така както се разхожда или лови риба, не е съвсем точно двете, забелязва една вкаменелост черна, която излъчва приятен сладък аромат. Занася е вкъщи и по идеята на един свой приятел праща проба в института, тайвански институт. Оказва се, че това е скъпоценна амбра. Знаете, амбра, това е благоволно вещество, което се образува в червата на кашалота и е с изключителна стойност в парфюмерийната промишленост. В зависимост от 4 кг е тежало това парче. В зависимост от това, това не го знаех, между другото, че в зависимост от годините стойността се увеличава и точно това 4 кг парче е донесло на този скромен тайвански рибар сумата от 329 000 евро. Ами, знаете ли какви мисли ми нахуват на мен в главата, като гледам, защото фактически това е повръщано. Да, нали? Да. Юли не го каза точно, но той е повръщ. Така, както знаем, че най-скъпото кафе се прави от фекали и на слон. И на слон също така. И на слон ли? Ти не знаеш, то е най-скъпото. Ти не знаеш. 1100 долара за килограм. Не беше ли това на майките? Не, слона е по-скъп. И се оказва, че нещо, което изглежда гадно или нещо гадно е било, всъщност има някаква друга стойност. Да. Аз имам малка вещи обедки, ще видим сега пък има стойност. Сега разбирам защо на Слънчев бряг така поят британските туристи. Защо? Еми, е рефлукса и... Ама то на туристите не е същото. Рефлукса не е там. Не, не, не. Не, не знам, може би съм време. Да знам, как ти хрумва да вземеш това нещо, аз ще го ритна и ще си продължа на там. Някой в един момент вижда едно нещо, което изглежда странно. Приближава се и се оказва, че е ароматно. Виж колко... Един такъв камък, една такава вкаменелост 4 кг, която да излъчва аромат. Колко е важно човек да разбира. Това нещо щях да го подмина. Още да не му обърна внимание, а в Сардиния взех една ей такава мида голяма, изхвърлена на брега, само едната половинка от нея, както се оказа в последствие, добре, че не са ме видели, че съм е взела, защото още щях да съм си някъде в Сардиния. Между другото, и абсолютно забранено да се изнася някаква половинка от мида. Черупка, да, бях на стара таре. Един приятел ми беше донесъл такова кафе, за което говори Криси. Да, Марти, един приятел, Марти, поздравления. Значи, мирише си на кафе, има вкус на кафе. Ама то е прекрасно. И е много хубаво. Добре, бе, не може ли да направим? Не може ли ние да... Мога ли да му кажем в ефир? Добре, еми е такова... Що, няма, не, има го вече. Има ли го? Добре. Татко ми беше донесъл от някъде едни такива кафенца от птица. Как се каже? Жаго, някакво животин. Ще каза, ето, нали, да донесеш на твоите колеги от на кафе, да пиете от изпражнения на еди какво си. А ти си го изписам, а? Не, аз казвам, тате, глупости, моля ти си, ние тук пием някакви други кафета, ще дам изпражнения на моите колеги. Това кафе не е ли от слон? Аз мисля, че е от слон. А уж аз говоря простотите в това предаване. Да, на мен не ме дават и не се разбира какво съм казала. Един колега ще го донесе. Добре, колеги, освен да намериш късмета си в този живот и да ти се падне някаква голяма сума, много е важно как ще я изхарчиш, Гава. Така. Аз отнемам светлината от тебе. Ще ви разкажа за една британска милионерка, Сюзан Херман се казва жената, която през 2010-та печели 1,2 милиона паунда от лотарията, печели
печалбата е свар в много кофти момент. Тя е самотна майка, движи фризьорски салон, едва може да си плаща отоплението, но въпреки това е положително настроена. Браво. Играе с едни същи числа в продължение на 20-30 години. Интересното е, че някои дни преди печалбата идва нейна клиентка в салона и гледа на карти таро. Аз не разбирам какво са карти таро. За мен това е някакъв скучен белот, но няма да го обиждам. Да. С картинки. Вади една карта таро и казва, вади втора карта, третата казва вече, аз такова нещо не съм виждала, купи си лотариен билет. И жената няколко дни по-късно, бам, 1,2 милиона паунда печели. Боже, хубавото при нея, че тя не си променя кой знае колко начин на живот, или поне не го предприема към някаква много луксозна посока. Жени се за един пич, който има свинеферма, местят се там и жената всяка сутрин става в 6:30, храни прасетата, отглежда картофи. Да, милионерката. Браво. И си води такъв много спокоен селски начин тя на живот. Тя пък му си води спокоен начин на живот, но сега свинеферма. Защо? Аз не мисля, че трябва инвестира, да се премести да живее в Манхатън, обаче... Да, тя може да инвестира и да направи голям свинекомплекс. Освен това, тази печалба от лотарията, тя е късмет. А свинефермата си е и сигурно. Манхатън на 1 милион няма да изтингат много-много. Все пак са добре пари дошли. Пари са си, но по-интересното е, че гледачката на Таро е казала после, аз каква идиотка съм, че не пуснах същите числа като тебе. Хем вижда, че тя ще спечели, казваш и обаче няма да пусне. Значи няма доверие в себе си. Анди, ти реагира много на карти Таро. Имаш ли вкъщи? Нямам, но се интересувам от бъдещето. От всичко се интересувам. Аз като Жоро нищо не... изтеглим по една карта. Нищо не разбирам от карти Таро, обаче, нали знаете, че следя много внимателно творчеството на забележителния, мистериозен, таинствен британски художник Банкси. И сега набързо ще ви разкажа за последната му творба, защото тя е в Нотингам и там той е бил на път да бъде разкрит. Неговата самоличност да бъде разкрита. Опа. Какво представлява графита? Графита представлява едно момиче, което върти като обръч колело от велосипед. Велосипед, който е претърпял очевидно някакъв инцидент. Да. Същевременно виждате и велосипеда, той също така повредения велосипед, също е подпрян там. Ама той е реален ли велосипеда? Той е реален. Имаш графит, имаш реален велосипед. Сега Банкси, както обикновено, е потвърдил автентичността на творбата в Инстаграм. Но какво е станало? Там местни жители са видели как спира един ван, мини-ван, с тъмни стъкла. Шофьора излиза и сякаш започва да поправя един велосипед. Ма го поправя 2 часа. Нещо леко мистериозно. Очевидно през това време успял да нарисува графита. След което влязъл в местния магазин да направи дребни покупки. Те го попитали кой е той. Той се усмихнал загадъчно, намигнал и изчезнал. Пак не е разкрита самоличността, но така или иначе това е най-новата творба. Знаете, изключително интересен автор с творби, с социални послания. Да. В цял свят има най-много в Лондон, в музеи има. Та това е. Красиво е. Много красиво. Да. Много правило. Ами добре, след малко за Саша, за Роналдо, за Стоичков, за... Абе, много неща ще ни разказваш. Дясната ръка на мафията Леард Докле при нас. Те му скъса мъжите. Между другото, жесток боксер. Така ли? Страхотно, да. Айде сега и новина за боксьори искам. Да, добре. След рекламата всичко това.